Двамата професори от БАН, Драгомир Янков и Венко Бешков, са призовани да се явят на 23 юни, за да дадат разяснения по делото. С него дружеството обжалва акт на екоинспекцията, която спря част от инсталацията за каруселно леене на алуминий в две халета. Като свидетел днес на делото беше разпитан само Емил Ангелов, който е менеджер инфраструктура в Монтюпе. С двама експерти от РИОСВ при проверка миналата година са видели само две отворени капандури на хале 3. Същите нямали отношение към отвеждането на емисии и газове от производството в атмосферата. Останалите 108 вентилационни отвора са били запечатани. Той заяви, че не е усетил изгорял бакелит в същия ден или някаква особена миризма от предприятието или вътре в него.